Първо ще си... ще си, какво правиш? Пилото се, не съм идиот, колко пъти да ти... Ако бъдете одобрен... Ех, майка му стара гръмна. Проблема е с промицата. Падна ми микрофона. И ти си съпричастник. Разбираш ли го? Няма такава дума, бив, чоче. Съучастник има. Съучастник. Ти каза съпричастник. Те майба майка. Въобще към... Значи, има ли симетричност, пистолет, глава? От забравих откъде е човек. Днеска не си ли в... Какво беше?